Здравейте, по-здрава нация! Днес е тренировка за рамо, трапец, трицепс и малко гърди, както и корем. Започвам първо упражнение, 4 серии, корем. Упражнението се казва молитва. Изпълнявам го в диапазона 20 повторения, като го правя супер серия с загряване на рамената и подготвяне на гърдите, тъй като те са ми реално първото упражнение, с което ще започна тренировката. Така, полулек щанга. Килограмите не са много, 73,5. Защо са толкова? Защото гоня 20 повторения. Правя 2 серии, като първата е 20 и втората се стремя отново да е 20 повторения. Почивката между сериите е 30 вдишвания. Защо вдишвания? За да мога реално да имам сходна почивка всеки път. Да е еднаква. Няма да е перфектна, защото някой път ще дишам повече, някой път ще дишам по-малко, но това не е от значение. Важното е да е горе-долу едно и също, след което на втората серия стигам отказ на 15 повторения, правя 10 вдишвания и довършвам 5 повторения. Това вече е тип почивка-пауза с къса почивка. 2 серии, в които се стремя максимално да натоваря гърдите. Тази тренировъчна система има и вградена периодизация. Колкото по-силен ставам, толкова повече се увеличават повторенията, като целта е да станат 2 серии, първата 20 и втората 20+. Така имам само един отказ. Ако тежестта е повече, реално в първата серия няма да мога да достигна 20, ще трябва да направя почивка пауза. Втората серия също няма да успея да достигна 20 и пак ще имам почивка пауза и се увеличават точките на отказ. Идеално ще е да има една точка на отказ. В случая тук са близо 2. Не близо, а си напълно 2. Второ упражнение, корема не го броя, не го ползвам за загрявка, но си се натоварва, нали, корема. Второ упражнение, раменна преса на машина с лице към нея. Защо с лице? Защото по този начин мога да акцентирам натоварването върху цялостното рамо. За разлика, ако седна стандартно, тогава рамената на самата машина ми идват много напред и натоварването е изцяло на предното рамо. А ми се искаше някакси да ударя хем предно, хем средно. Затова го изпълнявам с лице към машината. Методиката е същата, диапазона е 8. В случая тук стана една серия до отказ, което означава, че следващия път мога да увелича тежестта. Ако рамото реално ми позволи, тъй като имам едни неприятни болки в лявото рамо, които нещо не минават. От време на време ми се възпалява и се обажда. След време спира и така се върти през годината по няколко пъти. Следващото упражнение, трето, е разтваряне в страни отново на машина. Тук си играя с тази машина, повечето пъти го изпълнявам с лице към нея. Сега съм се заинатил да се опитам по стандартния начин. 3 серии. Идеално системата е направена за 3 серии. Прогресивно натоварване с вградена периодизация. Но на този етап в момента просто ползвам 2, поради невъзможността ми да възстановявам от повече серии. Само че се обърках и говоря за четвъртото упражнение, но нищо, ще стигнем и до него. Третото е лек за трицепс на Смит машината с тесен хват, 90 кг, цел 12 повторения, абсолютно същата методика. Първата станаха 12, на втората успях да стигна до 10. Като на първата ми се наложи малко да се наместа. Важно е, когато се изпълнява тесен хват лежанка с идеята да се натоварва трицепса, просто лоста да пада под гърдите. Някъде на горната част на... Точно под гърдите. Горната част на корема.
Ще забележите, че даже и на мен ми е трудно да се наместя и ми се наложи малко да промена позицията си в първата серия. Това упражнение си е тегаво, както и да го погледнете. Да, изпълнението не ми е в пълна амплитуда, но използвам си този метод на трениране. За мен усета е по-добър, работи и не ме болят толкова ставите, което в края на деня е най-важното. Да нямаш болки. И ще се забележи вече, че съм се понашишкал, защото едва ми излизам от машината. Налага ми се да правя някакви маневри и с главата си да се побутвам да мога да излеза. Направо и ще става все по-зле. За момента съм 93-94 кг. От употребата на хормона растежния вече се забелязва задържане на вода. Понапълват ми се глезените вечер, но това е една от жертвите, която трябва да приема, за да се развия. Разтварянето страни вече го коментирах. Мога да му се насладите да го гледате. Аз ще продължа да обяснявам следващите упражнения. След това направих разтваряне в страни с гири от седнало положение, само че него не го заснех, че нещо имаше шум в залата и предпочетох да си пусна слушалките и да си послушам малко Сабатон. За тея, които слушат подобна музика, поздрав! Разтваряне в страни, седнало положение, 21 кг използвах за 12 броя, като в края на всяка една серия направих 20 частични повторения. Какво ще рече частични повторения? Както съм седнал, гирите са отстрани на мен и просто махам колкото мога като амплитуда. В края на серията, вече в последните 5 повторения, са с амплитуда 3-4 см, но болката в средното рамо е доста приятна, така че пробвайте. Когато правите средно рамо с дъмбели, просто свършете си серията и направете 20 частични повторения със същата тежест, къси махове, все едно се опитвате да излетите. Усещането е много болезнено и приятно и помага за развитието на рамото. Като допълнително натоварване да откараш серията отвъд отказ, а и рамото, както знаем, вече съм споменал, мисля, работи и отговаря най-добре на високи повторения. След което преминах към упражнение за трапец на Смит машина, зад тяло щанга, 150 кг първа серия, 12 повторения. Трябваше да гоня отказ, но не направих нищо и без това натоварването ми е прекомерно последно време, така че не е лошо от време на време малко да си дам и аз задна, защото моята тенденция е да тренирам прекомерно. Докато има хора, които не успяват да стимулират и да тренират достатъчно, аз тренирам прекалено и престимулирам и не мога да възстановя. Това е другия проблем, другата крайност на проблема в българския бодибилдинг. Или не тренираме достатъчно, или тренираме прекомерно и не мога да възстановим от това. Почти последните 4 години го имам този проблем и е много труден за решаване, честно ви казвам, когато обичате да тренирате, както се казва, balls to the wall. Втората серия направих на 110 кг с дроп серия вградена. Глупости говоря. Това ми беше плана за изпълнение, но тежестта ми беше лека и успях да направя 20 с лекота и вече знам, че за другия път ще трябва да си увелича тежестта на втората серия, за да мога да се върна в диапазон около 12 повторения до 16 и да мога да ползвам дроп серия, защото просто при 20 повторения нямаше смисъл. Твърде много умора се натрупва системно от този тип повторения и ако и включим дроп серия, просто мога да се прегоря доста тежко. След трапеца преминах към трицепс, пушдаун или разтваряне от горна макара с крив лост. Много е удобен този лост. Препоръчвам го на всички. Зарежете въжетата, защото въжетата не помагат да се
стимулира правилно ръката. Ако ползвате въже, по-добре ползвайте единично и го правете ръка по ръка. Много по-добра стимулация ще има, отколкото с двете въжета. Имаше научно... всъщност имаше научно изследване, което показваше с електроника, нали, бяха проследявали импулсите в мускула, че с двете въжета стимулацията е доста по-малка и тежестта, която може да се използва, е доста по-малка, отколкото с лост. Демек, въжетата идват като лимитиращ фактор за двете ръце. Затова е по-добре да се ползва унилатерално. Тогава профила се изравнява с всяка една ръка. Системата отново е същата. Експериментирам с нея. За първи път я правя, вече месеци малко. 2 всъщност месеца. Много ми харесва. Нетрадиционно ми е, защото аз съм свикнал на много малък обем и изведнъж обема ми е малко по-висок. С тенденцията да се увеличи още, но да видим как ще се развие. В края на двете серии ще забележите, че се навеждам и вдигам ръцете на нивото на главата и държа тази позиция. Това е екстремна позиция за разтягане на трицепса. Боли жестоко. Жестоко си боли. Старая се да задържам около 10 секунди първата, втората колкото по дяволите мога да издържа. Кан по дяволите. Канчи. Това е за един мой приятел от клипа с доктора. Тук малко позирам на едно място в клипа. Мога да видите и това. Второто упражнение за трицепс е тип супер серия, което изпълнявам разтваряне над глава от полулек, от долна макара. Българските наименования на упражненията са отвратително дълги и винаги е по-лесно да се правят английските. Overhead, press, on an incline. Basic. Даже не знам дали трябва да е прес или е push. Не е push down, е push. Прес по-добре звучи. Overhead Triceps Extensions му е истинското наименование. Аз се сетих. Дрънкам аз глупости, колко да има някакъв контент. Прощавайте ми за това. В супер серия с едно упражнение, което съм го заимствал от Ли Прист, един бодибилдър от ерата на 90-те. Блонд Мит му викат. Висок е 1,53 м с килограми в основен период от 110. И на сцена излизаше около 190 и малко 100 близо. Ужасен генетик. Ужасен. Тренираше много обемно и изглеждаше пократително. И от него съм заимствал това упражнение. Накрая виждате екстремното разтягане за трицепс на полулега от долната макара и също така екстремно разтягане за рамо. Това упражнение за рамото задържам от 30 секунди на страна и малко по малко, когато се почувствам готов, увеличавам тежестта. Внимавайте, трябва да сте леко под ъгъл на това упражнение, защото ако сте с директен гръб към макарата, почва да дърпа ръката по много неудобен начин и може да ви извади дори рамото, така че леко трябва да сте под ъгъл, за да може така макарата да ви дърпа ръката, все едно ви я дърпа отстрани на тялото. И по този начин разтяга рамото много приятно. С това моята тренировка завърши. Оставям ви да догледате клипа и очаквайте още включвания. Също така не забравяйте да харесате, сабскрайбнете или коментирате. Ще се радвам да коментирате с какво бихте искали още да заснема, нали? Дайте някакво мнение, какво искате всъщност да видите, какво искате да ви заснема, на каква тема искате да говорим. Ще съм ви много благодарен за това и не забравяйте, за по-неболни напомпвания и по-яка и здрава нация nitrotiger.com
like that.